Плюс-минус по нова продължава. Включваме директно от Брюксел Андрей Ковачев, заместник-председател на групата на ЕНП в Европейския парламент. Ще говорим за плана на Европейския съюз за справяне с кризата от пандемията COVID-19. Господин Ковачев, здравейте и благодаря за отделеното време. Здравейте на вас и на зрителите на Плюс-минус от Брюксел. Видяхме изказване на Манфред Вебер, председателят на групата на ЕНП в Европейския парламент, че е постигнато съгласие с Европейската комисия за фонда за възстановяване от пандемията с коронавируса. Така ли е? Може ли да кажем категорично да? Да, Европейският парламент постигна съгласие. Искането на Европейския парламент беше този фонд да бъде контролиран от Европейския парламент, да бъде извън него. И в този фонд утре Урсула фон дер Лайен ще представи детайлите. Колко ще бъде, как ще бъде взет, с какви гаранции от международните финансови пазари и най-важното как ще бъде използван. Ще има така речената оценка на нуждите за всеки регион, за всяка страна, въз основа на това колко са засегнати от пандемията, какви са последиците за икономиката, разбира се, броя на безработните. И важно е да се знае, че тези пари са свежи пари, които са отгоре върху междугодишната финансова рамка, върху нормалния бюджет на Европейския съюз. Така че това няма да бъде урязване на кохезионната политика или на политиката по отношение на общата селскостопанска политика или за селското стопанство. Това ще бъдат свежи пари за нашите региони, които да бъдат допълнителни към кохезионната политика. Да изчистиме чисто така, може да кажем, политическите дразги, свързани с това, че от ЕНП пратихте писмо до Урсула фон дер Лайен, председателката на Европейската комисия, с доста остра позиция. Да разбирам, че вашата закана да наложите вето за многогодишната бюджетна програма, бюджета на общността, няма да се случи и продължавате работата в конструктивен тон. След като Европейската комисия даде гаранции, че този бюджет или този фонд няма да бъде извън европейския бюджет и да бъде безконтролен, то тогава и ние ще подкрепиме този фонд, който утре госпожа фон дер Лайен ще представи пред Европейския парламент на извънредно заседание на парламента утре към обяд. Може ли да издадете малко или по-скоро някакви предположения от гледна точка на размера, на начина на финансиране? Европейската комисия много ревностно пази детайлите. То ще бъде комбинация между двете, между френско-германското предложение и между така наречената спестелива четворка Швеция, Австрия, Нидерландия и Дания. Така че първо някъде може би около 500 милиарда и ще бъде комбинация между двете безвъзмездна помощ и дългосрочни заеми. Според вас кое е по-добрият вариант? Има мнения, най-вече от ЕНП, че по-добре по-голяма част като обем, като тежест да е безвъзмездната помощ. От друга страна, разбира се, възникват въпросите свързани с финансирането. Няма безплатни пари, няма нещо, което да дойде без да трябва да го връщаш. За това и ние настояваме да има европейския бюджет собствени ресурси. Тук има няколко елемента, които утре се надявам Европейската комисия също да предложи. Възможности за генериране на средства в европейския бюджет от части от данъци, от глоби, от дигитални такси, например, такси върху пластмасата и така нататък. Пет елемента са, които са възможни за такива така наречените собствени ресурси, за да могат вноските на страните членки да бъдат намалени, а да не се увеличават. Виждаме, че дори при френско-германския план основна теза е свързана с това, че най-засегнатите от пандемията страни ще получат едва ли не почти цялата помощ или в голяма част от финансовия ресурс, което постави въпроса къде е България именно в разходването на тези средства. Категорично няма да е така и господин Вебер днес в интервюто също го каза, че ние в Европейския съюз сме много зависими един от друг. Нашите икономики са свързани. Така, ние трябва да помагаме на всички и включително България има много сериозна нужда в секторите най-засегнати, като туризъм, като услугите, ресторанти,
Там малките средните предприятия, там ние ще получим помощ от този фонд за възстановяване. Което пак казвам, много е важно. Те са свежи пари върху нормалните, така да се каже, в кавички, нормалният бюджет на Европейския съюз. По какъв начин ще е по-добрият вариант за разходването? Трансфериране към националните правителства и те да решат в кой сектор да се инвестира, или от Европейската комисия ще се направи анализ кои са секторите и те ще посочат към кои сектори да се насочват парите? Това утре Урзула фон дер Лайен ще представи критериите, по които ще се разпределят по региони, по страни тези пари и по сектори, както вие казахте, тези средства. Формулата ще има няколко елемента. Разбира се, че основно ще бъде това, кои са най-засегнати от пандемията, но също така ситуацията с икономиките, с спада на брутния вътрешен продукт по сектори и броя на безработните. Но пак да подчертаваме, всяка страна ще получи от този фонд за възстановяване достатъчно средства, за да може да подпомогне секторите, които са най-много засегнати. Отново да се върнем, туризма е изключително важен и за България, разбира се, и за всички други страни и сектора на услугите. Кой как ще направи този анализ, който ще в крайна сметка ключов за разпределянето на тези средства? Знаете, в България винаги има така скептицизъм, че може да се окажем от губещата страна. Комисията утре ще представи тази формула или критериите и Европейския парламент настоя в писмото, което и ние подписахме от Европейска народна партия, за това Европейския парламент да има думата при окончателното разпределение на средствата, но предложението на комисията утре ще бъде за точните критерии, които преди малко изброих някои от тях, но утре ще бъде, така да се каже, официално представено. Но може би най-важното е, че България няма да бъде подмината и ще ползва средства от фонда за възстановяване. Много интересно изказване имаше господин Вебер от гледна точка на аргументите защо Европейския съюз трябва да предостави този фонд и той трябва да е много внимателно и прецизно разпределен като средство в подкрепа на всички държави, защото всички държави пострадаха и страдат от пандемията и икономическите последици, че като първи аргумент той дава глобалната картина. Цитирам, не бих искал след 2 години да видя ситуация, в която Китай е големия печеливш от тази криза. Как вие коментирате тези думи? Така е. Ние не искаме сега Китай да напазарува поевтиняли европейски активи в Италия, в Испания и да бъде печеливш от тази криза. Те са наши партньори, да, но ние трябва да настояваме за това европейската икономика да се възстанови по най-бързия начин и при нас да инвестираме в бъдещето, в научна и развойна дейност по отношение на фармацията, на намиране на ваксина. Тук много средства ще бъдат отделени и се отделят вече в Европейския съюз да има ефективна ваксина срещу COVID-19. И да намалиме нашата зависимост от Индия и от Китай по отношение на медицински продукти. Това не трябва да се допуска в бъдеще и трябва да научиме нашите уроци и да не допускаме някой друг да ни изпревари и да използва пандемията за собствени средства. Все пак трябва да знаем, че и парите, които идват от Китай, са държавни пари и не са от свободния капитал. Все пак това е доста тънък баланс. По-скоро тази позиция е чисто политическата, даже геополитическата позиция, свързана с външно влияние към Европейския съюз. От друга страна пък икономическата визия е за това, че едни подобни пари ще са именно свежи пари в една ситуация, в която Европейския съюз и страните ще страдат от икономическата криза. Но наистина, може би, трябва да се намери този баланс. Има ли разединение в Европейския съюз? Така да завършим. По вашия поглед, вие сте в Брюксел, може да напипате пулса, защото винаги имало разногласие, което е съвсем нормално, но в една подобна криза и от тук насетне важното единството за възстановяване на икономиките. Има ли го или пък виждаме разединение? Аз смятам обратното, че има единство в това, че само заедно може да се справим с това глобално предизвикателство,
не се случват тези прогнози, че Европейския съюз би се разпаднал след кризата. Напротив, има различни мнения, търси се компромиса, той ще бъде представен утре. Надявам се Европейския съвет да приеме предложението на Европейската комисия и на Европейския парламент и много бързо да бъдат предоставени тези свежи средства на икономиките на страните членки, включително и на българската икономика. Следим с интерес. Много благодаря, Андрей Ковачев, заместник-председател на групата на ЕНЕП в Европейския парламент.